Ало? Да. Идвам към църквата. Да, нося Библията. Хей, Коки, изчакай ме! Здравей, Каляна! Маля, от кога не сме се виждали, човек? Къде се губиш? Цели 2 седмици те няма на училище. Да, бях болна и за това. Сега къде отиваш? Разкарвам се натам насам. Това е тая тухла, човек. Препоръчаха ми е тая книга и викам да й хвърля една око. Ами ти на къде си тръгнала? Остай, човек. Баба ме натовари с един списък. Трябва да ходя да купувам продукти. Яйца, бакповер, брашно, боя за яйца. Нали знаеш, Великден наближава. И нямам търпение да дойде, така ми се доядоха козунаци. Ама хубаво да е, добре, хайде, аз тръгвам, че баба ме чака пред Кауфланд. И до вечера, ако излизаме, ще ти се обади, става ли? Ами добре. Защо отново нищо не й казах за Исус? Дали ще имам друг такъв шанс? Коки много странно се държи напоследък. Сигурно е от това, че е била болна. На същата вечер Вики се прибра вкъщи и си легна, но нещо необикновено се случи в съня й. Направете път! Давай! Направете място! Направете път! Убийте го! Убийте го! Направете място! Ще умреш! Разпънат на кръста. Не плачете! Учителят наистина предрече този ден. Не се тревожете. Той каза, че ще възкръсне след 3 дни. Ох, да, но! Какво става? Нима това е Исус, за когото съм чувала и преди? Колки ми беше споменавала за него, но не съм си представила, че му се е случило нещо такова. Чувала съм, че е бил добър човек. Какво ли трябва да е направил, за да бъде така жестоко наказан? Кой си ти? Махни се! Махни се! Това ти ли си? Исус? О, какъв прекрасен цар! Благодаря ти! Царство светлина, любов и мир. О, какъв прекрасен цар, силен и могъщ. Това наистина е било сън, но дали в действителност се е случило това? Коки сигурно трябва да знае. Трябва да й се обадя.
тя пък обича да спи до късно. Нищо, аз пак ще извънна. Ало? Вики, ти знаеш ли колко е часа, бе, човек? Извинявай, Коки, не исках да те събуждам, обаче да знаеш какво сънувах. Ти за един сън не ме събуждаш, бе, човек. Слушай сега. Не можа ли да изчакаш няколко часа? Коки, сънувах Исус и не знам как да ти го разкажа по телефона. Трябва да се видим. Абе, човек, добре ли си? Да, добре съм. След половин час на нашето място. Съгласна ли си? Ох, добре, айде. Коки, бързо идвай да ти разкажа. Ти какво каза? Че се сънувала Исус, така ли? Да, и то по какъв начин. Видях всичко. Видях как Исус беше пребит. Целият беше облян в кръв. Войниците се подиграваха с него. След това го разпънаха на онзи кръст и отнасяха се така с него, сякаш не беше човек. Ти наистина ли сънува всичко това? Чакай, това не е най-невероятното. В един миг всички изчезнаха и както си стоях там пред нищото, някакви същества като тъмни сенки дойдоха върху мен, искаха да ми сторят нещо лошо. Почувствах го. И тогава Исус се появи и още с неговата поява тези същества ме оставиха и се разбягаха. Тогава Исус дойде до мен, помогна ми да си справя и почувствах някаква топлина, но не знам как е възможно това, след като го видях да издъхва на кръста. Това е така, защото той възкръсна, Вики. Той победи смъртта, за да може ние да живеем вечно заедно с него. Да, това се пееше в онази песен, която чувах от небето. Значи всичко, което съм сънувала, е истина, така ли? Точно така. Това е самата истина. Но как е възможно, имам предвид, как е възможно да имаме вечен живот? Възможно е. Не означава, че ще си безсмъртна, но трябва да знаеш, че ти носиш душа, която искаш или не ще премине във вечността. Но там може да идеш на две места. Заедно с Исус в рая или на другото място, което въобще не е така привлекателно. Сещаш се? Ада. Знаех си. Винаги съм си мислила и знаела, че живота не може да свърши просто ей така. Винаги съм знаела, че има нещо повече от това. Сега ти ми казваш, че това е наистина така. Коки, но защо никога не си ми споделяла? Защо никога не си ми казвала тази истина? Ти си ми споменавала, че ходиш на църква, но това е съвсем различно. Как да ти кажа, Вики? Толкова пъти исках да ти разкажа за това, но се страхувах, че в момента няма да е подходящ или че те просто няма да те интересува. Но се радвам, че вече знаеш всичко. Всъщност не всичко, Коки. Аз как мога да отида в рая? Вярваш ли от сърцето си, че Исус Христос е умрял на кръст за твоите грехове, че Господ Бог наистина го е възкресил от мъртвите? Да, вярвам го. Ами това е. Покай се за стария си живот. Затова Исус показа голямата си любов към нас и понесе толкова голям товар, за да може спасението ни да е толкова лесно. Стига само да го пожелаем истински. Но, Вики, трябва да те предупредя за нещо. От тук нататък те чака труден път. Ти си видяла Исус да страда. Подобно на Него и ние ще страдаме и ще имаме труден живот на тази земя. Защото сме избрали да следваме Неговия път. Готова ли си да поемеш тази отговорност? Коки, аз наистина искам да опозная Исус, каквато и да е цената. Тази любов, която струеше от Него, тя ме плени. Значи аз мога да бъда като Него? Точно така. Той ще те направи такава. Благодаря ти, Коки, че този път ми каза истината.